my fingers, I feel it in my toes. Love is all around me. Come on and let it show. Всъщност, в реалния живот пътят към новото жилище е осеян с досадни подробности. Окей, само споделяме. Иначе ние ще се погрижим за формалностите, за да можете вие да се отдадете на емоцията. Разчитайте на нас, както разчитате на себе си. Заповядайте да поговорим за вашето ново жилище от идеята до ключ. Попитайте на звезда 2274 или в най-близкия филиал на Unicredit Bullbank.